Здравейте хора, аз съм Гогата, а вие отново сте в канал Гогата Гейминг и в днешното видео съм от друг телефон, защото брат ми, а именно Слабака, игра срещу Sizzlovzmi и NoName, докъдето за това с Battlelog и Replay-а. Както виждате сами, ето го самият Sizzlovzmi, който наистина това е той. И забележете, все още няма новия герой B и е 341 в света по PowerPlay. Преминаваме към NoName. А именно, той също няма B. И има 1131 като рекорд за точки по PowerPlay. Bulgarian Noobs президент. Представете си каква чест е да играе също такива хора и брат ми я преживя. А ето го и самия него. И сега пускам реплея, за да ви коментирам всичко каквото се случи. Просто си цъка и вижда Sizzlovzmi и NoName, като имате на предвид, че негови отбор бяха Mortis и Sandy. Тук започна изключително добре. Първо те отбелязаха точка. Мисля, че беше това. Тук убиват Sizzlovzmi, не също се даже и тук не го убиха, просто аз не съм бил свидетел. Просто ми показа, аз хора дори не повярвах. Честно казвам, аз съм играл също Sizzlovzmi, смятах го кача на видео, но тогава правих невероятния апдейт в Brawl Stars, невероятният бък за смяната на стар пауерите. Ето тук Sizzlovzmi отбеляза точка. Ето. Тук в момента резултата е на 1-1. Sizzlovzmi си тръгва с подаръка. Тук брат ми се бие с мечката и за жалост доста тежно губи. NoName тук дори се подиграва с скина за 150 джема. Разбира се. Тук те може би се лигавиха с нас, но с абсолютната причина и така матчът завърши 1 минута и 23 секунди преди края. Така че той ще ми прати това видео и аз ще го кача в канала, защото това тук не е моят профил. Между другото хора, Макс излиза утре и аз се надявам този път да ми се падне, макар че би активно в момента, още от вчера си го знаете. И това беше нещо видео. Тя от мен. Ще се видим в следващото.